Продължаваме с серия за крака и дупе. Премини на постелката, легни удобно, левия крак повдигни горе, максимално изпълнат, стегни хубаво седалищните мускули и бедрото, пружинираш ситно, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, не сгъвай крака в коляното, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, задръж горе, 2, не отлепай крака от постелката, хълбока, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, последна серия, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, смена на краката, десния горе, пружинираш, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, не сгъвай в коляното, 8, 9, 10, продължаваш, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, задръж горе, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, последна серия, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Разхлаби, ляв десен, сгъваш към таза. Стремите се с петите да докоснете дупето. Достатъчно. Изпъни ръцете отпред във въздуха. Ножички от бедрата се едно, плуваш краката успоредни, без да сгъваш в коленете. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Разхлаби, ляв десен към таза. Достатъчно. Изпъни отново ръцете отпред във въздуха, ножички с кръстосване на краката. Готови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Разхлаби, ляв десен към таза. Достатъчно. Краката изпънати, разтворени, ръцете в страни. Повдигни трупа и краката, задръж горе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Изправи се, премини в колянна опора. С левия крак ще работим, изтегляш коляното, сърдите, мах назад и нагоре. 1, 2, не задържай дишането, 3, 4, ръцете изпъни в лактите, 6, 7, 8, 9, 10, продължаваш, 1, 2, 3, дишането не задържай, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. С десния крак готови. 1, 2, 3, 4, 5. Не сгъвай в лактите, ръцете. 7, 8, 9, 10. Продължаваш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Премини на лакти. Левия крак обтегни горе. Остегни таза и бедрото. Пружинираш с малка амплитуда. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Задръж горе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Смяна на краката. Десния втегни горе. Пружинираш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задръж горе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Изправи се, премени в седеш на подбедрицата, раздвижи таза вляво, вдясно. Регулирай дишането. Отново в коляна опора, с левия крак ще работим. Повдигаш в страни. Готови. 1, 2, 3, 4. Не сгъвай в лактите. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Продължаваш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дай с другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дишай. 7, 8, 9, 10. Продължаваш. 1, 2, 3, 4. Не сгъвай в лактите. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Раздвижи таза вляво, вдясно. Регулирай дишането. Отново в коляна опора. Левия крак сгъван по 90 градуса, контрашпиц и пружинираш към тавана. 1, 2, 3, 4, 5,